Много интересна реч даде Виктор Орбан в румънския град Бейле Туснат, който е с преобладаващо унгарско население. Някои цитати ще извадя от тази реч и ще ви ги представя и след което ще ги коментирам, тъй като считам, че ще са ви много, много интересни. Какво каза Виктор Орбан в тази реч? През последните две години настъпи завой на 180 градуса. Западът нареди на света да се изправи срещу Русия и да подкрепи Запада. Но сега сме на етап, в който всички постепенно застават на страната на Русия. Сега, това не е изненада, но това, че идва от устата на европейски лидер, от член на Европейския съюз и НАТО, започва, според мен, да открехва завесата, която е над Европейския съюз, която е пред Европейския съюз и НАТО. Той казва, че на този етап всички постепенно застават на страната на Русия. Това се дължи, по мое лично мнение, на изключително хлабавата политика на Запада, изключително неубедителната политика на Запада и, разбира се, ако говорим конкретно за Брюксел, хората виждат все по-големите зависимости от Съединените щати. И в един такъв момент държави от периферията като България, Румъния, те започват да се явяват васали на васалите. Унгария, разбира се, аз лично не бих я сложил в тази категория предвид това, което Орбан чисто като действие и чисто като говорене си позволява да прави. Виждаме, че в никакъв случай той не може да бъде наречен васал на васала и това говорене, според мен, за да си го позволи той просто има гърба на Доналд Тръмп, за да си позволи такъв тип говорене. А защо виждат една алтернатива в лицето на Русия? Ми защото някои държави, откакто са влезли в Европейския съюз, до сега не са мръднали по никакъв начин, кой знае колко положително. И нормално е да се търсят алтернативи, плюс това чисто военно. В Украина Русия печели, а знаете, че всички обичат победителите. Орбан казва и нещо по отношение на Турция. Изненадващо е, че членът на НАТО Турция и мюсюлманския свят изведнъж видяха в Русия партньор, а не враг. Разбира се, това е по-скоро иронично казано от негова страна, изненадващо е за Запада, бих казал, но Турция си играе тяхната игра. Турция въобще, тя се дистанцира от Европейския съюз, не знам вече до каква степен въобще Турция иска да влиза в този обречен Европейски съюз, който върви към разпад. Дори по отношение на НАТО виждате, че Турция демонстрира една много по-различна политика от това на натовските държави, които се намират в Европа. Така че това е, което ще виждаме и за напред. Турция няма да смени плочата и да запее в хора, който се подглася от Съединените щати. Друго интересно, което каза: Европа се е отказала да защитава собствените си интереси. Единственото, което Европа прави днес, е да следва безусловно американската външна политика на Демократическата партия, дори с цената на самоунищожение. Тук той, забелязвате как се спира не политиката на Съединените щати, това, което казва, а на Демократическата партия. Защото при положение, че Тръмп дойде на власт, унгарското отношение към Съединените щати ще бъде много по-различно. Много по-различно, защото Орбан се ползва с доверието на Доналд Тръмп и ще видим съвсем различна риторика и съвсем различно говорене. Иначе, че Европа се отказва да защитава собствените си интереси, след Втората световна война Европа се самоунищожи и оттам нататък тя няма собствена воля. Това е. Няма собствена воля. Следва се американската външна политика на Демократическата партия. Каквото кажат, както кажат, Европа козирува. Следващият цитат е много интересен, който е изваден. Настъпва промяна, която не е виждана от 500 години. Това, пред което сме изправени, всъщност е промяна на световния ред. Китай, Индия, Пакистан и Индонезия се превръщат в доминиращ център на света. Ние, западняците, тласнахме и руснаците към този блок. Европа е на път да бъде една изолирана част от всичко това, което се случва съществено в света. Разбира се, не на този етап. Не на този етап, но за бъдеще. Разбирате, че натам отиват нещата, ако центъра се измести именно там, където казва Виктор Орбан. Китай, Индия, Пакистан и Индонезия. Това означава, че Европа ще се превърне в периферия на Евразия. И че няма да има нищо общо с това, което е в момента, защото Европа върви демографски надолу,
ресурсно. Европа е изключително слаба и реално ако е съпоставим с останалите континенти, ще видим, че Европа на ресурси тя е най-слаба и най-бедна. И тук още повече, че това, което казва той, тласнахме Русия там. Русия, която винаги е искала да бъде в най-малкото нормални отношения с Европа, Русия вече се преориентира, гледа на там, където и нека да си окажем и по-големия пазар, защото Китай и Индия, колкото повече се развиват икономически, това е толкова по-добре за Русия, защото тя ще има къде да продава своите ресурси на пазар, който е много пъти по-голям от този на Европа. Знаете, само в Китай и Индия за какви населения става въпрос, от по милиард и половина, така че къде е Европа във всичко това с нейните 500 милиона души? И тук въобще не включвам останалата част от Азия, където Русия би могла да има пазар и където има пазар. Виктор Орбан казва също така, Европейския съюз ще трябва да плати цената на тази военна авантюра и това засяга всички нас. Тази военна авантюра, на там, на където отиват нещата, европейците, за съжаление, ще платят цената. Много се ангажира Европа с тази война, много въобще хвърли много ресурси за нея. Това, което направи с санкциите, беше грешка, това да се подкрепи Украина по този начин, с толкова много оръжие да се поддържа този конфликт. При положение, че Украина е обречена в тази война, при положение, че милиони украинци емигрират и въобще не се бият за страната си, просто Европа наистина геополитически считам, че наистина сбърка и че ще се плащат огромни цени, точно както Виктор Орбан казва. Там, това са по-интересните цитати, които са извадени от тази реч. Между другото, цялото това нещо може да го прочетете в сайта на Гласове. Ще ви оставя линк в описанието за него. Линк в описанието за статията. Но тези неща, които Орбан говори, просто показват и мълчанието, между другото, страна на Брюксел, невъзможността да му се запуши устата, просто показва колко по-слаб става Запада в лицето на Брюксел, тук Запада става просто Западна Европа, и един лидер като Орбан и една централно европейска държава като Унгария. Това нещо ще се разрази като пожари, все повече, както казва Орбан, все повече подкрепа ще намира Русия, защото ще се оглеждат в хора като Орбан и ще виждаме все повече подобни стъпки и подобни изказвания. Цялата тази медийна пропаганда, която се създаде, тя мисля, че ще придобие така едни смехотворни мащаби, поради простата причина, че ако Тръмп стане президент на Съединените щати, тя ще спре толкова рязко, че ще се види колко голяма част от медиите са действали продажно и просто са действали поза ръка, и тотално ще се обърне палачинката, тотално ще се смени риториката, това още повече ще отврати хората. Особено в България, защото тук пропагандата е много силна, разбира се, в Западна Европа тя е още по-силна. Тук в България за нас знаем колко някакси поръчково изглежда всичко в медиите, как целенасочено, разбира се, спрямо Русия, това, което се случва в Украина. И сега забележете как почти не се говори, между другото, за войната в Украина. Говоря за детайли, за това какво са направили руснаците, украинците. Нали, трябва да се прозоровите в интернет, за да стигнете сега до някаква информация. Иначе националните медии, в YouTube като предложения за това, което се случва в Украина, изключително рязко намаля, поради простата причина, това разбира се има обяснение, че ние се намираме в предизборна кампания. Предизборна кампания в Съединените щати и разбира се тук в България, където тя не е официализирана, но на всички е ясно, че правителство няма да има и че ние се намираме в предизборна кампания. Когато се стигне до предизборна кампания, почва да се говори по-малко за този въпрос, защото той е много краен и никой не иска да поема големи рискове. Тук в България, поради тази причина, нещата се намаляват, говори се по-малко тихо, да очуми. Тогава пак после надигаме глави. Съединените щати не е така. Съединените щати си се коментира темата, особено от Доналд Тръмп. Той няма притеснения с това. Разбира се и от демократите от страна на Байден доскоро, сега Камала Харис. Там нещата си вървят постоянно и не ги бутаме така да ги заметем под килима за малко, после пак да ги изкараме. Тук медиите и въобще и политиците всички се страхуват да отварят тази тема и да я разнищват по време на предизборна кампания.
Е, Орбан не е в предизборна кампания, човека излиза и си говори. Аз мисля, че Орбан и тази риторика ще придобия все повече подкрепа в Европа, защото тя се явява и като контра на неолиберализма. С този традиционализъм, консерватизъм, който Орбан проповядва, все повече хора ще се оглеждат в него, защото на много хора им са дотегнали тези неолиберални ценности, които се налагат от Запада. Просто им дотяга и с крайните си изказвания, крайните си мерки, крайните си позиции, точно както Запада избута Русия в Азия, така бута и хора, които не са чак такива традиционалисти, чак такива консерватори, просто ги блъска в консерватизма и традиционализма. Просто заради острата си риторика по отношение на сексуална ориентация, по отношение на определяне на пола, по отношение дори ако щете за миграцията, но въобще е много така. Неща могат да се натрупат, не искам да отварям темата. За съжаление, говорим, нали, че сме демокрация и всичко останало, но ако тръгнеш да разнистваш определена тема в дълбочина, особено дори за миграцията, тази, която идва, разбира се, от Африка и Азия, разбира се, вие може да стигнете до там да ви бъде спряно съдържанието в YouTube в случая, защото го говоря в YouTube. Това е по отношение на голямата демокрация, в която живеем. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Пак казвам, ако искате да прочетете цялата статия, оставям линк за нея в сайта на Гласове. Благодаря ви и до скоро!